Как започва всичко? Един смел мъж, едно подкрепящо го семейство, една всекидневна, шевна машина, ножица и увереност в успеха. Дървото е трудно за моделиране, има си чалъми, а първите 30 матрака се връщат за ремонт. Но това е стимулът, това е стартът, това е 30 години Мебел Стил. Годината е 1995. Малките крачки от всекидневната стават големи стъпки към бъдеще, в което мебелите вече не са просто вещи, а стил, подписан с ръце и сърце. На 11 февруари 2004 година мечтата излиза извън фабриката и първият магазин на Мебел Стил посреща своите клиенти. През 2005 година вече празнуваме 10 години. Десетилетие, изпълнено с труд, вяра и упоритост. Само година по-късно, на 14 декември, годината е 2006. Вторият магазин на Мебел Стил посреща първите свои клиенти. Доказателство, че мечтата не просто живее, а расте. А падането на стария комин, символ на една отминаваща епоха, отваря място за завод 1 – новото сърце на Мебел Стил. Ето, че е издигнат и първият завод. Символ на усилията и вярата, че мечтата може да стане реалност. Вратите се отварят и историята започва да се пише отново. Вече с пълна сила. 2011 година вече сме на изложение в чужбина. Мобексперт Румъния е нашият старт. 2 години по-късно, през далечната 2014 година, започва строежът на завод 2 в село Макариополско. Това е поредната страница в историята на Мебел Стил, а в края на 2015 то е вече факт. Вече сме в Кьолн. Изложение с огромно значение. Място не само да покажеш своето развитие, но и да почерпиш идеи и опит от конкурентите. Естествено, не спряхме до тук. И ето, че през 2016 година поставихме едно ново начало. Нова доза иновации, смелост и технологии. За по-малко от 1 година завод 3 в град Попово е вече факт. И както казва Хорхе Луис Борхес, нищо не е построено върху камък. Всичко се строи върху пясък и пръст, но трябва да строим така, сякаш строим върху камък. През годините една от нашите мисии е била винаги нашите работници да се чувстват добре на работните си места. Социалните ни политики са ключов фактор за това. Гордеем се, че сме част от развитието на младите таланти в различни спортове. Подкрепяме спорта, защото вярваме, че успехът се гради с екипен дух, постоянство и страст. Ние сме дългогодишен партньор с професионалните гимназии в региона. Когато едно семейство порасне, то ражда нови мечти. Така през 2014 година се появява MS Trading, първата дъщерна фирма на Мебел Стил. А след 3 завода, десетки изложения и години труд, идва време за нещо по-близко до човека – думът. През ноември 2022 година се ражда MS Home. Мястото, където мечтата за уют и красота намира своя дом. Годината е 2025 и е време 2 нови бижута да блеснат в короната на Мебел Стил. Завод за дървени къщи и медицински център. 30 години вървяхме заедно. Падахме, ставахме, летяхме, горяхме, плакахме, но останахме заедно. Благодаря ви, мое огромно семейство. Инженер Илко Илиев.